Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, благодаря за възможността да участвам в това обсъждане, въпреки че господин Герджиков не удържа на ангажимента си предварително да ме информира за включването на бизнес-плана на Топлофикация в дневния ред на Столичния общински съвет. Изумена съм, да, аз своевременно се информирах за това, но това, което буди недоумение у мен като обществен защитник и у столичани, е защо бизнес-планът на Топлофикация София за 2017 година не е обявен по подходящ начин, така че гражданите, жителите на столицата да могат да се информират и за състоянието на дружеството и за неговите намерения през следващата година и за отчета, който прави за 2016 година. Все пак това става дума за 100% общинско дружество, което означава, че то е собственост не на Столичния общински съвет, а на 1 милион и половина столичани, които имат право да бъдат информирани за това каква дейност развива дружеството, какви са приходите, какви са разходите. На този фон аз също успях непосредствено преди заседанието, докато чаках да стигнам до тази точка, да хвърля едно око върху този план от някои от общинските съветници. У мен се пораждат някои въпроси, освен резонно зададените до този момент от двамата общински съветници, които няма да повтарям. Това, което прави впечатление е, че в бизнес-плана няма достатъчен анализ на причините, довели до загубата за 2016 година от 40 милиона лева. Също така не е ясно и защо при положение, че се реализира загуба от 40 милиона, която през следващата година е предвидена за 35 милиона. Защо растат някои от разходите, например разходите за заплати. Те са пораснали през 2016 спрямо 2015 с близо 2 милиона и половина лева, а за следващата година се предвиждат нови 4 милиона ръст на разходите за администрация и за заплати, което е и пресметнато и като нет персонал. За последните 5 години Топлофикация така е обрасла с нови 120 души персонал. За мен остава неясен и въпроса, защо при положение, че се реализира такава загуба, част от разходите за външни услуги продължават да растат, например разходите за съдебни разноски. При положение, че юрисконсултските възнаграждения на юристите на Топлофикация станаха нарицателно за българските граждани, очевидно дружеството е похарчило и близо 3 милиона лева за съдебни разходи, за разходи свързани с дела, което най-вероятно са адвокатски възнаграждения на някои кантори. Ние сме в съдебна процедура с Топлофикацията, тъй като настоявам гражданите да получат информация по тези въпроси, а именно за това колко са юристите, какви са им заплатите, с колко кантори поддържа отношения Топлофикация и какви са разходите за тях. Също така, по една дейност, която е много невралгична за столичани, топлинните счетоводители, фирмите за дялово разпределение, това, което прави впечатление, доколкото можах да направя съпоставка, е разликата между разходите, направени за топлинно счетоводство, и приходите от тази дейност. Разликата е от около 1 милион, което би следвало да означава, че ако не е ефективно ползването на тази система, тя би трябвало да се промени. Изключително резонен е въпросът за това какво се случва с инвестиционната програма. В бизнес плана тя скромно е наречена амбициозна, високо ефективна инвестиционна програма. Именно това е един от въпросите, на които трябва да има отговор. Колко ефективни са инвестициите, които прави Топлофикация и особено тези, които са предвидени за 2017 година. Това, което се вижда от плана, от отчета за 2016, е повече от притеснително. Предвид факта, че топлопреносната мрежа е близо 1000 км. От бизнес, от инвестиционната програма за 2016 година е ремонтиран малко повече от километър. Като че ли акцента, или поне това, което е описано в бизнес плана, е върху различни системи за мониторинг. Да, добре е да се наблюдават процесите,
но предвид ефективността на производството, по-скоро би следвало да има ясен анализ за това, като се правят инвестиции, каква е тяхната възвръщаемост. Например, не е ясен въпросът, защо намаляват толкова сериозно приходите от производство на електроенергия, как ще се върви към високо ефективно комбинирано от произведена електрическа енергия. Тоест, това са въпроси, на които отговор трябва да има не просто тук, трябва да има много ясен отговор в бизнес плана, и затова моята молба към общинските съветници е да не приемате този бизнес план в този му вид. Нека той да бъде доработен, конкретизиран, да има ясни числа, които да бъдат обявени пред столичани, защото отговорността за това какво ще се случва в дружеството през 2017 година, ако вие приемете този бизнес план, ще бъде на столичните общински съветници. И тъй като по темата юрисконсултски възнаграждения и злоупотреби с тях се говори много, виждам, че вие не сте внесли предложението, което бях направил и което беше внесено от общински съветник изобщо Топлофикация да се откаже от тези приходи, съм дошла, за да онагледя отношението на дружеството към неговите клиенти с едно съдебно решение, което е от 15 декември 2016 година, т.е. от преди точно един месец, и от което става ясно, че Топлофикация е завела дело срещу клиентка за 21 стотинки. И разбира се, върху тези 21 стотинки, забележете, че това е лихва от 2012. Гражданка не е платила 21 стотинки лихва за един месец през 2012. Заведено е дело за събиране на тези 21 стотинки и разходите, които до този момент си е начислила Топлофикация, са 325 лева. Ако дружеството инвестира повече в добро и лоялно отношение към неговите клиенти, мисля, че резултатите ще бъдат много значими.